Дами и господа, Димитър Бакалов! Първото ми голямо любовно увлечение беше тотален провал. Лили, приятелка на сестрата на моя съученик Тошко. Бяха неразделни и почти винаги стояха от Тошкови. Ако аз съм бил на 15 или 16, тя да е била с година или две по-малко от мен. В нейно присъствие пеперудите в стомаха ми почти излитаха. И всеки път, когато отивах от Тошкови, бях развълнуван и оплашен. И всеки път си казвах, че трябва да говоря с нея. И така веднъж, надъхан и решен да говоря с нея, отивам от Тошкови. Взимам асансьора до 6-ти етаж, където те живеят. Не щеш ли, заедно с мен се качва и местния тарикат. Не му помня името, ама беше 4-5 години по-голям от мене, ама се барнал с едни клош панталонки, с една хипарска риска, едни кожички тука и с дълга коса. Тогава беше на мода хипи движението. Влиза и оглежда зализания ми вид, пригладената ми коса. Асансьорът спира на 4-ти етаж, той излиза и няма да забравя как се обърна към мене и ми смигна. Асансьорът потегли с кърцане и аз тогава разбрах какво е направил. Не знам какво беше яло това момче, обаче от миризмата ми се насълзиха очите. Помислих си, Боже, ама как ще говоря сега с нея, като съм се така намирисал? Обаче Господ имаше нещо далеч по-унизително предвид. Пристигам на 6-ти етаж, полузадушен, посягам да отваря вратата и тя се отваря рязко пред мен. И ето ги. Прекрасната Лили и сестрата на Тошко, усмихнати, нагласени, пременени, тръгнали на някъде с асансьора, в който аз седа като препариран. Ма не, какво бихте направили на моя място, а? Не можеш да стоиш там вечно, защото с отварянето на вратата миризмата е поела своя път към тях, нали? А и не можеш да им кажеш, вижте, това ето тук мирише не от мен. Един го направи и слезе по-долу. Така завърши моята първа голяма любов. От този момент нататъка, когато ме видиш, Лили минаваше на другия тротуар. Христофор Колумб открил новия свят. Ма не само си представете. В тези години се е смятало, че Земята е плоска. Хората били ужасени. Ма къде е тръгнал този? На края на света, за да докаже, че Земята е кръгла и че на запад има път до Индия. В океана има огромни сепии. Те могат да потопят цялата ти флота. На Христофор Колумб не му пукало. Тръгнал и открил Америка. И знаете ли защо? Госпожа Колумб не млъквала. Ето защо. И натварил 3 кораба с момчета, които тръгнали с него и поели този риск по същата причина. Ма не, само си представете сцената. Казва им Колумб, момчета, това пътуване е много рисковано. Може и да не оцелеем. А те, ама Фори, моля ти се, бе, майки не млъква. Моля те, вземи ме с теб, спаси ме. И така, били толкова щастливи, че са се отървали от жените си, че дори не разбрали, че не са открили Индия. Само си представете сцената. 1492 година пристигат корабите на мястото на днешна Куба, слизат моряците от кораба и ги посрещат индианците, които дори не били индианци. По погрешка ги нарекли така. Просто Господ отново проявил чувството си за хумор. И за тази глобална грешка са виновни жените, която до ден днешен не е била поправена. Представете ли си сцената? Слизат моряците и ги посрещат местните. А те, здравейте, вие сте индианци, нали така? Не. И как? Това не е ли Индия? Не. Съвсем друго място. И вие не сте индианци? Не. Индианци сте. Защото, представете ли си, да се приберат при жените си и да кажат, скъпа, ма ние не стигнахме до Индия. Леле, ще се започнат едни въпроси. И така, вече 600 години ги наричаме индианци. Знаете ли как изглежда пътуването с кола при мен? Всяка сутрин слагам децата отзад.
Закопчавам колана на детското столче, стегнато, докато му спра кръвообращението. После отпускам малко. Стой тука! Опитвам се да звуча нормално, нали? Я да чуем сега тая песен, я да чуем я. Зайченце, о, Боже, Господи. Виж, плакат. Шегито, които Бог си прави. Ние никога няма да отидем на театър. Нагласам огледалото, за да видя децата какво правят отзад на магистралата, все пак ги наглеждам, завъртам го леко. Нито едно от тях го няма там. И двете са свалили прозорците и са си подали главите навънка. Татко, И от другата страна по същия начин. Аз им креща, приберете се веднага! Обаче те не чуват. Татко, страхотно е! Аз свалям стъклото с 130 км на магистралата и креща, прибери се веднага! От другата страна майка му по същия начин. Приберете се, бей! В един момент и четиримата сме подали главите си навънка от колата и тогава изведнъж една кола ни задминава с една двойка и жената казва: о, виж децата колко са сладки. Бих искал и аз да имаме някой ден деца. Нямате си никаква представа.